Девета хора, аз съм Демон ТВ, днес ще ви покажа как слага 100% сейф на новата GTA и трилогия Definitive Edition. Говорим за Андреас, най-вече. Идвате тука. Само ли една секунда. Това нещо ще има под клипа линк за него. Сваляте го. Слагате го на работния плод, а тук го затваряте. Трябва да го разархивирате. Това го търкаме и идваме това нещо. Кивете неща ги копираме. Идваме в моя компютър. Документи. Търсиме папката. Не е това. Не е това тук, сигурност. Rockstars Games. Ето го, Vice City, San Andreas, GTA 3, замения в San Andreas, ще имате тия папки. Идете тука. А вече това съм го сложил, тук си го имам просто. Тук си го изтъркам. Идвате, това ще го архива, идвате, копирате го. Я вече съм го копирал. Ще го копирам пак. Идваме. Тук намираме къде сме инсталирали играта, аз съм тук. Трилогия, San Andreas. Само се префърва. Това бъгна с отварянето, но няма нищо. Ама ти покажа, че и работи. Ама оправи се. Малко ме смута на резолюцията. Но сега ще го оправим. Натаме Games. Сейфа. И ето го, цялата игра мината на 100%, всичко минато и минали са Андреас. Това първото беше от мен, аз бях Демона. Харесате клипа, абонирайте се, рекомендирайте за още видеа. Чао! Ай, бе.